Таня, човешката памет понякога е изумително кратка и къса. Мисля, че съгласна с мене. Затова мисля, че твоите почитатели и много от тях не знаят, че ти си била лауреат на Златния Орфей. Как и кога реши да преминеш от поп-музика към поп-фолк? Верно е, че много от моите почитатели научиха за мен, че съм се занимавала с поп-музика и че съм спечелила няколко награди от Златния Орфей, след като вече бях станала популярна с новия си имидж като поп-фолк певица. Спомням си с много добри чувства и много мили спомени за това време, 95-та и 96-та година. Това, че вече съм в нова амплуа, беше доста провокативен момент в моя живот и ми костваше много усилия, за да взема най-после твърдо решение. Като изпълнител смятам, че най-важното за един певец или актьор, няма значение за какъвто и да било човек, който се занимава в областта на изкуството, най-важното е да има своите фенове и почитатели. Оглеждайки се какво е модно, какво се харесва през тези години у нас, забелязах, че поп-фолка е много слушана музика и че това е всъщност българската популярна музика днес, така че смятам да бъда актуална и да се занимавам с това, което е модерно, точно в тези времена.